Днес е петък 13. За едни суеверие, за други предупреждения, за трети тъжен или щастлив спомен. Но за мен това е символ на дълбокия урок в живота ми, а именно постоянната трансформация. Числото 13 не е проклятие, то е покана за трансформация, то е смелостта да оставиш зад себе си това, което вече не си. В Таро арканът на смъртта е под номер 13 и не предсказва край, а трансформация и освобождаване от старото. Смъртта на старото е нужна, за да освободи място на нещо ново. Аз самия съм роден на 26-ти, което е съставено от 2 по 13. В моята матрица на съдбата точката на комфорт е именно в 13-ти аркан. Да, комфортът понякога е именно в приемане на промяната. Някога ми изглеждаше крайно неприятно, но се оказа необходимо и не само свикнах с него, но го приветствам. Днес е твоят шанс да спреш да се страхуваш от промяната и да започнеш да я благославяш. Ако числото 13 присъства в живота ти като ден на раждане, като редуцирано до числото 4 или просто имаш интерес към него, мога да ти покажа какво ти казва твоята карта на душата чрез матрицата на съдбата. Запиши се за анализ днес и предай нататък това съобщение. Не забравяй да харесаш, коментираш и споделиш. Благодаря ти!